Така, добър ден и здравейте. Както ви уведомих и качихме вече предварителен дневен ред, постъпило уведомление от председателя на Общински съвет Своги, че Радослав Методиев Янчев, кмет на кметство село Искрец, е подал оставка чрез председателя на Общинския съвет до Общинската избирателна комисия. Обявено е заседание за днес, 17:30 часа. Общинската избирателна комисия от 11 члена, присъстват 9. Съответно имаме кворум и може да започнем с заседанието. Ще ви изчета проект на решение. Общинска избирателна комисия, като разгледа постъпилото заявление с входящ номер 110 от 19 август от Радослав Методиев Янчев, кмет на кметство Искрец, адресирано до ОИК и подадено чрез председателя на Общински съвет, с което заявява, че иска предсрочно прекратяване на правомощията му, прие следното. Съгласно член 21 алинея 1 точка от ЗМСМА, пълномощията на кметовете се прекратяват предсрочно при подаване на оставка чрез председателя до Общинската избирателна комисия. Съгласно член 42 алинея 4 от ЗМСМА, в 3-дневен срок от получаване на документите, удостоверяващи обстоятелствата по 42 алинея 1 точка 1, ОИК обявява прекратяването на пълномощията на кмета. С оглед което на основание член 42 алинея 1 точка 1, алинея 2, алинея 4, алинея 5 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 85 алинея 4, алинея 7, член 87 алинея 1 точка 1 и точка 30, алинея 2 и член 88 от Изборния кодекс, Общинска избирателна комисия реши: обявява предсрочно прекратяване на пълномощията на Радослав Методиев Янчев, избран за кмет на кметство Искрец, поради подадена оставка чрез председателя на Общинския съвет до ОИК Своги на основание член 42 алинея 1 точка 1 във връзка с член 42 алинея 4 от ЗМСМА. Настоящото решение да се обяви незабавно чрез поставяне на общодостъпно място в сградата, в която се помещава ОИК, и чрез публикуване на интернет страницата на комисията съгласно член 87 алинея 2 от Изборния кодекс. Решението да се изпрати на Централната избирателна комисия в 3-дневен срок от приемането му, заедно с заявлението и документите, удостоверяващи основанието за предсрочно прекратяване на пълномощията на кмета. Препис от решението да се изпрати на председателя на Общински съвет Своги за сведение и предприемане на действия по компетентност относно избор на временно изпълняващ длъжността кмет до полагане на клетва от новоизбран кмет. Решението подлежи на оспорване по реда на член 88 от Изборния кодекс, 3-дневен срок от обявяването му. Който е съгласен с така предложения проект за решение, моля да гласува. С 9 гласа за, решението се приема. Писвам. Само ще се кача догоре, защото тук за днес нямахме бързата подготовка да имаме лаптоп и принтер. Отивам само да оформя протокола с оглед кворума ни и се връщам да го разпишем и него. Лида, писмото до ЦИК също ти ще помоля да го разпишеш. Ето другите. Сега... Записваме, да продължаваме, нали? Прекъсни го за какво? За да могат колегите да си бърборят. После другия ще се пуска още. Да, само за подписване на протокола и за...